Хилядолетия човешка история е вливала в този град голямата река. Хилядолетия наред човек и природа са творили в надпревара чудните му прелести, за да имаме възможност днес да се потопим в загадъчната романтика на миналото и да се докоснем до вечността. Създаден на кръстопът и сега Русе е врата от и към Европа. Защото великата река Дунав го е родила на изключително място и с това е предопределила неговата съдба през вековете. Добре дошли в Русе, Дунавската перла на България. Не случайно, точно днес в предаването «Пътувай с БНТ 2» ще ви запознаем отблизо с този красив български град. Защото 6 май е денят, в който Русе отбелязва своя празник, а това е свързано пряко с неговото име. За да установим названието на един конкретен град, трябва да познаваме основанията за именуването на този град. Т.е. да познаваме митологията и фолклора, който ни разказва за тази митология през вековете. Русе е стар български град и носи името си от една устойчива традиция за именуване на крепости, за свързването на изграждане на крепости, градове, с присъствието на моми най-често. Така виждаме присъствието на моми като Вида мома, която е позната и като самодива, с крепостта Вида при днешния Видин. Момата Кула при град Кула, Гъмза в днешния Гъмза град в източна Сърбия. Същата е и ситуацията тук при Русе, където момата Руса в старите предания от Русенско е изградила този град. Имаме множество примери от различни части на България, които свързват присъствието на мома с град, както е Моминград, Момина крепост край Търново, а и на много други места. В времето названието на града, персонажът Руса в случая, освен всичко друго, е и покровител на жителите на този град. Този покровител от времето на старобългарското езичество, във времето на християнството се сменя с светец, който е покровител на града. Тъй като на младежките воински формирования патронът, покровителят винаги е бил Свети Георги, Русе в времето на българското средновековие има още едно име – Гюргево, Гюргев град. То се е запазвало днес в отстрещната част от нашия средновековен град някога, в румънският Гюргево. Затова ние днес всъщност отбелязваме Денят на Свети Георги като патрон на града и като празник на града. Най-доброто начало за опознаване на неповторимия град Русе е крайбрежната зона. От тук започва и хилядолетната му история. Панорамната гледка, която се разкрива от пасарелите на Кея на запад, ще ви отведе до местата, където са намерени най-ранните свидетелства за живота по тези земи. Глинени и рибарски тежести, харпуни и въдици, земеделски сечива, съдове и фрагменти от керамични изделия, намерени тук при археологически разкопки, разкриват съществуването на селищна могила през третото и второто хилядолетие преди нашата ера. Недалеч от мястото, където е било праисторическото селище, се намират останките на крепостта Сексагинта Приста. Римският кастел е основан през първи век от новата ера от император Веспасиан като база на военен флот. Шествековното присъствие на Римската империя оставило множество останки от кастели, вили и пътища, а проучването им е едно от най-големите предизвикателства за русенските археолози. Намерените тук монети, фрагменти от оброчни плочки, жертвеници, надписи и керамични изделия редят нови страници от миналото на град Русе, от тракийско и римско време и превръщат крепостта в една от най-интересните забележителности в града.
ако в опознаването на Русе продължите по линията на времето, то тя ще ви отведе до най-старата русенска сграда, съхранена и до днес. Построената през 1632 година църква Света Троица. В музейния параклис се съхраняват безценни свидетелства на времето. Църковна утвар, икони и старопечатни книги. От 1983 година катедралният храм е обявен за паметник на културата от национално значение. Ако търсите автентичното съприкосновение с историята, то трябва да знаете, че единствено в Русе можете да видите непокътната градска порта от крепостна стена, както и царев камък, и то на мястото, където лично султанът на Турската империя, Махмуд II, е отредил да бъде. И ако не успеете да разчетете хвалебствените слова на арабския поет, то един от най-загадъчните домове от онова време ще ви разкрие в целия си блясък и великолепие атмосферата на Русчук от края на 18 век. Символ за нравите и вкусовете на Русчуклии от тогава е къщата на Калиопа, сега музей на градския бит. Под звуците на рояла посетителят се потапя в тайните на дома, изрисуван от швейцарски живописец, декориран с дамаски от скъпо сукно и обзаведен с най-модерните мебели, внесени от Австрия и Германия. А украсата от десетки предмети от порцелан, стъкло, сребро и седев разказва не само за развитите търговски връзки на града с Европа, но и за финансовите възможности на богатите русенски фамилии. Те пък били сред първите престрашили се да се качат над трена. А че за това се е изисквало смелост, спор няма. Можете да се уверите и сами, като посетите Националния музей на транспорта, който е единствен по рода си в България. Разположен е в сградата на първата железопътна гара в страната, построена през 1866 година. Сред най-ценните експонати са личните вагони на турския султан Абдулазис и на царете Фердинанд и Борис III. Част от историческата памет на града днес е и националният храм Костница, издигнат в памет на българските патриоти, отдали живота си за свободата на родината. С златни букви в пантеона на безсмъртието са изписани имената на видните революционери. Баба Тонка Обретенова, Любен Каравелов, Захари Стоянов, Филип Тотю, Стефан Караджа и на още над 450 национални герои, чиито кости са погребани тук. След освобождението, в края на 19-ти и началото на 20-ти век, Русе е най-големият и модерен за времето си град в княжество България. По река Дунав, заедно с европейските стоки и търговци, през Русе в България навлизат най-модните влияния и култура на Запада. Ето и пример, първият градоустройствен план на Русе, който е първи за България. Той поставя началото на цялостното преобразяване на града. Малките и тесни прашни улички от ориенталския Русчук са заменени от просторни улици и площади, покрити с френски павета, а паянтовите постройки от великолепни образци на архитектурата. Може би е клише, че Русе е най-европейския град на България, но това клише, за разлика от други клишета, според мен е изпълнено със съдържание. Достатъчно е само да се огледате за архитектурната прелест зад нас, около нас. По цялата главна Александровска улица, която е уникална за българската действителност, като архитектурен паметник в комплекс. Всяка сграда носи спомена на миналото. Ако погледнете наляво или надясно, ще забележите една ефирна ювелирна архитектура, изпълнена с детайли, изпълнени с много любов, с красота, която в наши дни можем само да ценим и да и се възхищаваме.
Архитектурата на Русе се характеризира с едно особено съчетание на няколко стила модерни за началото на 20 век. Ар-Нуво, модерн, неокласицизъм, малко барок, малко неоренесанс. Всички тези елементи присъстват в фасадите на сградите около нас. В близост до перлата на русенската архитектура, доходното здание, искам да обърна внимание на една друга емблематична сграда, намираща се на площад Свобода, бивш княз Борис. Това е сградата, творба на архитект Нино Росети, която е представлявала хотел Тетевен. 1897 година е гравирана върху медальона на ъгъла на тази сграда, малко под статуята, която маркира този ъгъл. Сградата представлява една филигранна каменна дантела, каквато малцина майстори в днешно време биха могли да изпълнят. Главната търговска улица, Александровска, е свързвала стария площад Батенберг с новия площад Свобода. От двете страни са разположени, както името и подсказва, търговски сгради, които в партерния си етаж са имали магазин на час, в мецанина канторите на търговците, които са ги обслужвали, а в горния участък най-често са били жилищата на собствениците на сградата. По подобен модел са били построени повечето сгради в Русе. Сред стотиците забележителни старини и съвременни сгради се откроява емблематичното за Русе доходно здание. То е построено през 1902 година, като с приходите от търговската му дейност се издържали местните училища. След дългогодишна реконструкция, днес доходното здание привлича с модерните зали и сцени хиляди русенци и гости на града, като зрители на театрални и музикални събития. В самия център от 1908 година се издига символът на град Русе – паметникът на свободата. Многообразието от изящни фонтани, обградени от пъстроцветни лехи и винаги свежа растителност, допълват облика на централния градски площад. Архитектурното му великолепие се подчертава от импозантната сграда на съдебната палата, от къщата с часовника, където се е помещавала първата българска частна банка Гирдап, както и от десетките сгради по главната търговска улица Александровска, съхранили и до днес оригиналния си облик. Огърлицата от архитектурни бисери допълват още банката и къщите на братя Симеонови, сградата на френския девически колеж Нотр-Дам-де-Сион, сега английска гимназия. Строената през 1932 година за католически пансион, икономическа гимназия, както и търговската къща на родения в Русе носител на Нобелова награда Елиас Канети. Силно духовно присъствие и архитектурно предизвикателство ще откриете и в стария център на Русе. В ансамбъл от емблематични здания се откроява онова на Околийското управление, първата построена в България обществена сграда. Днес в нея се помещава регионалният исторически музей, съхранил във фондовете си богатото минало на града и околностите му. В съседство с сградата на първата българска търговска камара, сега регионална библиотека, достолепното здание на мъжката гимназия княз Борис и паметника на загиналите в Сръбско-българската война. Близо до площад Батенберг се намира католическата църква Свети Павел от Кръста.
освен духовен център, тя е също така и една от интересните забележителности в Русе. С първия в България орган и красивите си стъклописи, църквата е неделима част не само от архитектурното и културното наследство на града, но и отразява неговата европейска същност. Духът на Русе, на този вечен град, ражда творческата сила и дава вдъхновение на поколения художници, артисти, музиканти, поети и писатели. Той е най-активният и най-авторитетният културен център по българското поречие на река Дунав. Градът ежегодно е домакин на някои от най-значимите национални и международни театрални, музикални и фолклорни фестивали, събития, срещи и пленери. Театъра е единствената сграда, която обичам да рисувам. Винаги го правя да свети отвътре. Може би защото години наред, повече от 30, работя в тази сграда вътре. Много се гордея, че съм част от нейния дух. Много се гордея, че съм работила с такива страхотни хора, които направиха най-хубавите години на Русенския театър. Светлините на театъра са тези, които го правят жив. Затова той е най-красив вечер, когато хората влизат в него. И още по-красив, когато излизат от него и на лицата им има усмивки, т.е. това, което са видели, им харесва. Но града ни не е само театъра. Града ни е художествената галерия. Тук не мога да не спомена един от доените на групата на художниците, артиста с френс кура Петър Попов. Художник от световна класа. Тук не мога да не припомня триото, великото трио певци Пенка Маринова, Кирил Кръстев и Николай Здравков, мартински музикални дни. И може би така, за да завърша с нещо по-малко сериозно, но нещо също толкова много типично за нашия град, това е джаз фестивала, направен от небезизвестния Петю Парчето, Петър Петров, който правеше едни страхотни вечери в клуба на културните дейци. Аз силно вярвам, че нашия град със страхотната му аристократична архитектура ще върне стария си аристократичен дух. Най-пълна и компетентна информация за местата за настаняване, отдих, развлечения, атрактивни маршрути, транспорт и медицинско обслужване в Русенския край можете да получите в Общинския туристически информационен център. Той се намира на главната улица Александровска в близост до градския площад. Тук се предлагат различни брошури, книги и компакт-дискове за културно-историческите и природните забележителности на града. Уникалното, това, което прави впечатление на гостите на Русе и на Русенския регион, е хармонията между културно-историческите, археологическите и природните забележителности. Само на 12 км от Русе се намира скалният манастир Свети Димитър Басарбовски край село Басарбово. До там може да се стигне с градския транспорт или с автомобил. На 25 км от Русе се намира, може би, най-посещаваното място в целия регион. Скалните църкви са под защитата на ЮНЕСКО. Най-добре е до там да се пътува с автомобил. В същата посока, недалеч от Иваново, се намира средновековен град Червен. Следващия обект в същата посока е пещерата Орлова Чука, край село Пепелина, която е втората по дължина пещера в България. До там също най-добре е да се пътува с автомобил. През активния туристически период всички обекти са отворени за посещение от 9 до 18 часа без почивен ден.
Във всички населени места на полонието има къщи за гости, където може да се отседне. И сред природа и история, и сред типичното българско гостоприемство да се прекара краткото време на почивните дни. Незабравими мигове на гостите предлагат и природните забележителности в околностите на Русе, особено тези в Поломието. Тук, между високите скални отвеси, се открива един чуден и неподозиран свят. Първата възможност за среща с него стои само на 12 км от забързания град. Духовната обител Свети Димитър Басарбовски е единственият действащ мъжки скален манастир в България. Векове наред тук монасите отшелници преписвали Божиите книги, рисували икони. Близо 8 века по каменна стълба, водеща към скалната църква, не спира потокът от хора, дошли от близо и далеч, за да запалят свещица и да се помолят Богу в обителта, в която е живял Свети Димитър. В долината на река Русенски лом се намира археологическият резерват Ивановски скални църкви. По време на Второто българско царство, изсечените в каменните зъбери множество монашески килии са формирали най-големия у нас манастир Лавра, Свети Архангел Михаил. Днес той е прочут със запазените от 12 век стенописи в църквата Света Богородица, които се определят като върхово постижение на българското средновековно изобразително изкуство. Ивановските скални църкви са вписани в листата на Конвенцията за защита на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. От всяка височина в Поломието се разкриват изумителни панорами. В тях се вплитат безкрайните извивки на речната долина, горите, суровата красота на скалните зъбери, старите крепости и селища. Отдалеч личат останките от средновековния град Червен, който по време на Второто българско царство е бил сред най-големите военно-административни, стопански и църковно-културни центрове на страната. Високите крепостни стени били увенчани с кули, една от които е оцеляла напълно и днес е символът на стария град. Долината на река Русенски лом е обявена за национален природен парк. Тя е истински оазис за практикуващите вело, пещерен или пеши туризъм, скално катерене или екстремно спускане с кано. В този район могат да се наблюдават птици, голяма част от които почти не се срещат у нас. Скален орел, египетски лешояд, черен щъркел. Затова Поломието е обявено за орнитологично важно място. Чудесни възможности за отдих сред природата предлагат многобройните екопатеки, които разкриват красотата на това забележително природно кътче от България. На територията на парка има няколко модерни комплекса, които предлагат отлични условия за пълноценна почивка. Едно от най-загадъчните места, привличащи интереса на туристите в Поломието, е пещерата Орлова чука, втора по дължина в България. Пещерата е археологически паметник на културата с национално значение. Орлова чука е най-значимото убежище на пещеролюбиви видове прилепи в Североизточна България и е с европейска значимост за опазване на прилепите като цяло. Природните забележителности край Русе не се изчерпват само с тези от Поломието. На десетина километра от града се намира лесопарк Липник, любимо място за излети на поколения русенци. Липовата гора от 20 000 декара е най-големият масив в България.
изкуственото езеро, до нея можете да ловите риба, да се разходите с лодка, да покарате водно колело или просто да наблюдавате тренировките на отборите по гребане. Особен интерес предизвикват цъфналите водни лилии, които очароват с красотата си посетителите. А за чудодейната сила на намиращото се в близост Аязмо се носят легенди. И ако цялото това великолепие, което ви предлагат Русе и неговите околности, не ви е достатъчно, то тогава не пропускайте възможността да се насладите на неповторимия залез над реката. Тогава вие ще поискате отново и отново да дойдете. И всеки път ще откривате по нещо ново. А Русе, Дунавската перла на България, ще ви очаква.